как да се пазя от такива хора, постоянно ме смучат и пак ме вкарват в позора. За какво говоря? Да се пазиш доста смело, вампира обикаля и бръмчи пак на дебело. За него няма стари, няма млади, няма огради. Ще гледа душата ти да извади. Затова, братле, пази се далеч от него и гледай да преглъщаш своето его. Опасно си живея живота, затова не ме мрази. Не мина в ухота, целия съм в белези. Обаче аз го правя гол до кръста с моите нерези. А на моите нерези само ти не се плези, защото скъпаняко опасно сте грози, треперят твоите бузи. Коляно ли охлузи, внимай, защото стрелям с римовото узи. Първа кръв съм дал, сега ще дам и втора с енергийните вампири. Аз не ще да си говоря, дето минат съхне флора, хора от затвора и такива.